кадастъра да промени решението си за сухопътните граници до края на тази година. И ако това не стане, какви гаранции ще поиска страната ни от тях, така че да не имаме пълноправно членство? Нямам какво ново да добавя. Водим преговори с Австрия, така че докато не приключат преговорите, трябва да имате търпение и вие така както и ние. Все пак ще поискаме ли гаранции от Австрия? Какво означава гаранция? Така че да не останем просто с сухопътни и въздушни граници, без, т.е. без въздушни. Без вижте, сухопътни. Първо да влезем във въздушните и в морските. Морския Шенген, това вече си е голям успех. Така че, нека първо да зарадваме на това. Ще преговаряме до последния момент за включване на сухопътните граници под форма, която е приемлива за нас. А опасно за нашите моряци, за нашите моряци на кораба Руен, имали вчера е бил евакуиран един от нашите сънародници? Въобще как върви процеса по освобождаването на този кораб? Винаги има рискове, когато един кораб е отвлечен, така че естествено, че сме притеснени, но имаме връзки и в един и в другия случай с хора, институции, които са наблизо, така че работим доколкото можем ние да помогнем за успешен. Успешна развръзка и в двата случая.